ти знаеш ли, че тези думи на английски имат тотално различно произношение на британски акцент и на американски акцент? Хайде да видим разликите. Вода на английски, на британски английски ще кажем последния начин water. На американски английски тя ще звучи последния начин water. Следващата дума е домат и на британски ще звучи tomato. На американски английски ще звучи tomato. Следващата дума е реклама. На британски тя ще бъде advertisement. На американски английски тя е advertisement. Като тук и ударението се сменя и произношението. Следващата дума е уединение, като на британски тя ще звучи privacy, на американски тя ще звучи privacy, както повечето хора мисля, че я произнасят. Думата гараж има пак две различни ударения. На британски е garage, на американски е garage. И последната дума от нашия списък за днес е думата ваза. Британски тя се произнася vase, като накрая завършва с Z и има едно удължено А по средата vase, а на американски тя е просто vase. А вие как произнасяте всички тези думи? Напишете долу в коментарите.